Здравейте, днес ще ви покажа как да си направите PC-то по-бързо, т.е. компютъра или лаптопа ви. Влизате в старт и пишете Run. Опа. И натискате Enter и то, цъкате тук. И то влиза това изпълнение. Натискате OK. Всъщност, то ви излиза там да пишете и пишете ето това Prefetch. След което ви се отваря една папка пълна с файлове. Тези файлове ви ги премахвате от тази папка. После ги премахвате от кошчето съответно. И това го правите 2 пъти седмично, за да може компютърът ви да работи по-добре. Моят компютър абсолютно го не е забил, но го правя за всеки случай. Дано съм ви помогнал с правенето на компютъра ви по-бърз и ако ви харесва клипа, дайте му палец нагоре и чао!